Петър, мениджър на логистична компания, получава обаждане от служител, че при извършване на пътна проверка е забелязан пропуск в данните от тахографа. Петър осъзнава, че е изпуснал крайния срок за изтегляне на данните от тахографа. В този момент глобата вече е факт, а шофьорите му са принудени да прекратят маршрута си, докато проблема не бъде разрешен. Тази ситуация води до прекъсване на графиците, допълнителни разходи и натовареност на всички в екипа. Същата тази ситуация изглежда вече съвсем различно, когато Петър внедрява системата TrackExpert с автоматично изтегляне на данните от тахографите на интервали от 1, 7, 14, 28 и 90 дни. Той вече никога не пропуска сроковете. Системата го известява за наближаващи крайни срокове и предоставя подробен анализ за времето на управление и почивките на шофьорите. В резултат Петър не само избягва санкциите, ами оптимизира работата на своя екип. Направи автопарка си по-ефективен от всякога. Кликни на линка в профила и заяви своята безплатна консултация, за да разбереш повече за услугите на GPS България.